Днес ще ви споделя как се чувства счетоводителя на прага на новата година. Дойде, не пита, не почука. Дойде без грами да ти пука. Появи се с гръм и блясък, с обещания за сбъднати мечти. Изхвърли спомените с трясък през широко отворени врати. След теб остана самотата и куп въпроси, питанки. Какво ли готви ни съдбата? Дали ни чакат мирни дни? Ден първи. Готвих. Не беше блясък, ни сбъдната мечта. В паметта си се порових, за да открия топлина. През прозореца изхвърлих обещание, новогодишно. Да се усмихна се помъчих, но после сетих се, че съм в годишно.